Здравейте хора, днес ще играем Майнкрафт. Ние сме в едно заведение, може да се чуват шумове и музика. Затова днеска с моя приятел се срещнахме и ще играем в нашия свят. Да продължаваме. Здравейте! Той се казва The Hunter. Така. Ето аз съм в... Чакай да дойдете да посрещна. Аз знам. Ти ще гледа клипа, нали? Да. Ето, новата къща. Къде си ти? Та става за втория етаж, да. Чакай, чакай. Чакай там при една река, чакай. Седо, аз ще кажа, че се загубиш. Обърни се. Търси е там. Аз виж какви работи има. Ходих мината. И казвам на хората, че клипът ми стана замазан и не исках да го качвам, защото много беше замазан. Пък същия клип ходих в мината. Сега ще направя втория етаж за приятели. Къде е че старата къща? Там долу там право надолу. Ти не е ли видя? Той има стълби там. Видях. Така. Правя втория етаж. Ти прави втория етаж. Аз ще видя тази. Поправи се и тази за тебе вече. Или там може да не е фермата, ти да си на... Тук има ще ли взема леглото. Да, вземи го. Тук може да не е фермата. Така. Ще ми трябва само инструменти. Нямам такива. Или? Чух, ама нямам такива. Ще видя дали имаш нещо. Дам една брадва, човек. Не бъркай с частта. Добре, дай една брадва, ще отида за дърво. Да. Вземи. Колко дърво? Ето ти леглото. Труден също. Добре, и ще сложа на горния етаж. Какво? Такова ли? Такова кафево, не е бяло. Да, същото. Така. Аз ще почна втория етаж. Така. Чакай, нали сме се отказали? И хора, и още веднъж казвам. Хора, да знаете, че още веднъж повторим, че сме в едно заведение. И се чува музика от други гласове и всичко. Аз ще се опразня малко, защото мене си чуви и то често бъгнат. И аз ще отида от старата къща. Не, тук шоферма е. Шоферма ще е. Трябва ми колна малко, но... Колко дърво ще трябва на тебе? Почти умрях, бе. Си взема това ерно. Ти свърши брадвата ли? Да. Тя свърши вече. На свършване, не знам. Все пак аз съм се копал с нея. Така че... И свърши. Кол няма ли, бе? Няма ли някъде кол? Аз съм при тебе, да знаеш, на хънта. Ето кол. Къде си отдаш? Намери ли бе? Кол? Да. И аз имам. Знам къде имам. Все пак съм... Обработвам ли всичкото дърво? Не го обработвай. Добре, Не ми трябва не обработва. И тръгна на грешната посока и сега идвам нагоре, да знаеш. Пак подмина това. Да, ето го и него. Ела да ти дам такова. Чакай, идвам от мината, идвам. Ето ти. Дървото. Ох. Тук има още такова. Да, видя го, но... Свърши ми каблстоуна и ще използвам бокулците. И се прибрах горе. Аз няма ти дам айрон кирка, защото аз взех само за такова. На мен ми свърши каменната клипа. Поне остави такова. Ела да ти дам дървото поне. Дай ми го. Ама поне ти си остави айрон кирката, ще седи от тебе
и като Дай. намерим диаманти или редстоун, ще го ще... И други, и не само. Ама иначе си копай, ама иначе ако можеш... Копая си с каменна. Да. Копая си с каменна, бе. Да. Добре, правя къщата. Аз съм на втория етаж, да знаеш. Да, че си, много ясно. Може ли си направя такова? Тук няма нищо. Къде? Ами трябва да си направя такова. Тук кирка. Има само айрон Чакай. и злато. Направи камъни, той аз нямам, направи си. Нямам айрон много. Така че... Чакай, сега. Сега ще отида да ти взема малко каблстоун. Добре. Аз ще отида за пясък. Чак, ти май имаш. Малко само. Имам едно стъкло само. Аз ще отида за пясък. Колко ще ти трябва? Не знам. Иде. Чакай. 3, 6 плюс 4, 18. 18? Да. 8 плюс 12. Чакай. Така, тук са 4 плюс 4, 8. И тук 3 плюс 3, 6, 14. Не. Така. Ето втория етаж завършен. Ще взема честовете. Знаеш. Защо? На горния етаж ще ги сложа. Ама ние по-отделно ли заедно? По-отделно сме. Така ще сложа печка. Не бе, смисъл, ние ще спим по-отделно, ама такова, инструментите, всичко, който си намери, такова ли ще... Не, това всичко е заедно. Добре. По-добре да са на първия етаж. По-добре да са на първия етаж, според мен. Кой? Ти? Не, да, аз ще съм на първия етаж, ма честовете са на първия етаж. Не, аз си взема честовете. Добре. Честовете така. И така да почвам да подреждам честа. Аз си идвам. Аз съм имал кол. Тук намерих една мина. Къде, бе? Тук. Чек. Не дей сега с мините, че... Имам много за пекане айрон, човек. 48 айрон. Та печка ще се измори. 48 айрон, знам си направиш една айрон кирка и един айрон меч. За кой направиш айрон кирка? Нема айрон кирка. Отдолу в печката се пече злато, ма няма. Дай ми злато, дай ми го бързо. Чакай, ще го взема. 11 год, човек, отгоре има 8. Тук да знаеш, че слагам страхото, но трябва да сложиш колко. Нямам ти сложа, защото всичко ще ми трябва за айрона. Отиди за такова, Не идвай тук. Аз ще... Отиди в мината просто. Как да отида, като нямам нищо? Сега ще дам една кирка, айрон кирка, отиди да вземеш кол. Нали видя къде има кол? Ти го вземеш и вземи малко каблстоун. Поне 30-40, един стак. Така. Добре. Може да го направя блокче, но не знам. После перата ще си оставят растиката. Така кожа. Оти си го сваля. Чакай да сложа в долната печка ли печеш такова? Пасък, добре. 26-27 имаме вече. Само това ли беше кола? Не, къде купаш? Където беше кола? Дай слезни долу в мината някъде потърси да е. Сега нямам кирка, нямам нищо. Голда. Още 7 голчима спече. Нали виж каква мина е? Аз нямам нищо, ми 3 кола.
Код 3. Слагай го в печката и... Колко е на такова камък да набира? Камък 30-40 и ми тай в частта 40 и го разделяме на по 20. 40. Да. Клипа сега ще завършим къщата стъкла и свършим клипа. Защото... Чакай поне се Идва и да спим. Взели колко поне? Колко? 3? Добре, кабелстон ми дай. Троши отгоре кабелстона и го слагай да се изкачиш. И аз съм отгоре да те чакам в къщата. Така. Та къща изглежда като някаква... Аз съм на горния етаж, знаеш. Опа. Така и горе може да не е тераса, какво ще кажеш? Чакай, крафна още стълби. Пръчки. Къде бе? Нямам дърво ли па? Имам. Що не мога крафтна? Ето пръчки. Така. Дай да крафтна стълби. Още един път стълби, така. 1, 2. Така. Аз нямам брадова с лопата, ще купа. Съм горе. Не знам, човек, чакай. Лягай просто, че... Къде отиваш? Къде отиваш? Лягай долу и... Чакай малко. Ще сложа кол. Добре, сложи да се пече. Дай, че 12 минути клипа. Добре, дай си ми кабел. 20 кабел, 100 ми дай. Абе, давам ти всичко. Всичко ми дай. Айран кирката си ми трябва. Опа, вземи си го. Взе си го, дай. Ти ще го взе. Така. Ето ти е. Аз искам всичко да ми направиш. Да, бе, ще ти направя всичко. Ще направя един... Ама, що се вреш горе? Махни се. Чакай малко да бъде. Махни се, няма нищо в другия само. Бъгна ми често чек. Така прати. Така. Брадва. И лопата и такова за сидове. Ела ще.